Днеска в Дняна Троїця іскандаю прочита утривок на Иммануил Шок от раздел «Наши-то соседи Былгарите». И жгу прочита ас в перевод на от немецкий на былгарский, но былгарский именно на наши те предки, на това, где-то думают язык на прадедовците и прабабите. За това много мне понравилась эта тема, как раз приобщена на нескошние и утрешние дни. Итак, Иммануил Шок от цикла на Народен Бессарабский календарь, раздел «Наши-то соседи Былгарите». Пети понедельник, П'ятдесятниця, Брачен базар. Днеска беше пети понедельник. Понедельник пудър Троица. Къвто за нашите камчици от древни времена е денят на официалния годеж на младите пари. Тук се казва кратко Брачен базар. Търговците бяха разпинали павильоните и палатките си до черквата. Там имаше най-красиви пекани кончета и кукли за децата. Цветни захарни масурчета, дето се називаваха апрички за знамя. Мечешки приз, лакрица, штиркілов приз, дала захарна паста и халва. Но също така се уверихме, че сме жедни. Лимонад и квас, русско-ферментирана напитка, приготвена от малт, сляп и други подобни. И плодов сок во всички цветове. Айга и люлките! Хей, как младите пари летяха в воздуха! Момичета стояха на групички на голямата поляна, показвайки примінення. В най-хубавите сироклі за деня. Домой да се види колко те имат, те носиха петелі ще з полі една на друга, тъй като горните винаги да бъдат с 1 или 2 см по-къси от долните. А пък в дивните черници им плитки бяха вплетени купринени панделки и рози. Купринені ленці і розі. А пак понад стояха младіти момчета, смутені й дризкі, с високі бутуші, сніжно-білі різі і тимні тверді філцеві паралії. Да, кожані шапки, кожані панталоні і кожані жилетки, ежедневният костюм на Былгарите несколько не бяха удобрявани. Но вижте, Федоре забелязал Фрусика своята избранница. Той се приближава до неї, размахуючи се скирпичката си вдясната ръка и замигал вива долявата китка. И сяга държи здраво. Влас завладява и красивата Ирина. С разтопени сърца и зачервени бузи момичета изслушват предложенията на брак на момчетата и се опитват, макар на вид, да избягат от ухажора отново и отново. Но всичко е напрасно. Там на сянката родителите им сидят на сухрата с кравай, кръглоплетена китка или кекс и вино и наблюдават ко правят младите. Вся младата пара са съгласни. Булката се представя на родителите на младожените за оглед. О, тя би искала да потине земята пред тях. Но ся, бащите на двойката са се обединили за обширна сделка. Става въпрос за чиї, за което младата пара ще трябва да получи гато съоръжение. Се определя размерът на земята, броят на конете и селско-стопанското оборудване, което младоженци ще получи като част от екипировката си. Спалното бельето, което булката отдавна имала в сандика си. Спалното бельето, което булката отдавна имала в сандика си. Мебелите и обзавежданията, броят на кравите и овците и домашните птици са точно определени и се тургат на счета, се представят на счета. Това време майките на младоженците са се събрали за голяма сухра, за мъжката сухра и си дали съгласието си.
піється, здравіти нам младите двойка, затягне нові познат, затягнете нові ті знакомі і родніні. Но булката и младоженица се се одалічават зате танцуват. Однову новите булки бивате збірені, хто стафіді у торта. І пудер почі или помалко ярості надказ, то й треба добити, ги влечат пак при родителите. До вечерти всічки ті двойки требовали да се намірили. Старейшините пак определяли деня на свадьбы за есента, когато селско-стопанската работа е станала по-малко неотложна. Случаи, в които годежната пара трябва да се ожени или дори да очаква незаконни деца, рядко се срещат при българите. Пущените би застрашила репутацията на момичето и следователно било немислимо. Това е изключителна привилегия на старите циганки. Още до сватбата огромният сандик с шииза се пълни със съкровища, събирани, спредени, такани, плетени на една кука и през годините. През тези дни конете на младоженци вече не са в прага за работа, а се обработват, почистват и схранят с още по-голяма грижа. В деня на сватбата цветя и куприни на панделки се вплитат в гривата и опашката, а всички катарами и метални части на коня се полира до висок плясък. В къщата на булката, или като е говорено в къщата на жениха, сухри, столови и пейки се збират от целия квартал и роднини. Който влява в къща се забавлява и още кък. До обяд довеждат булката и младата пара, последвана от семейството и роднините, отива в черквата. Съдял граждански брак не е достатъчен. Беше би силно дълго, ако тук да се описва цялата сватбена церемония, която се провидеше по строги православни обреди. То на младоженице, то на булката се дава златният почетен венец под блестящия балдахин. То трябва да целунат книгата на Светото Евангелие, то кръста. Няк път има пеяние, няк път има четене от Светото Писание, докато свещеник не протегне ръка на булката и жениха и не им поднесе поздравленията си като знак, че церемонията е приключила. Сега цялата група отива на обяд. Булката и младоженицата са се наредили на опашката пред входа на сватбената къща, за да получат поздравленията на гостите и сватбените им подаръци. Обикновено звънтящи монети. Бащата на младоженица показва на гостите местата им. Бащата на сватбата, по-възрастен най-големия роднина, който е избран от бащата на младоженица, втика на здравица за булката и жениха и скоро всички са заети на богато натрупаната трапеза. Обикновено първо се сервира суп от пиле, следвана от печена агнешко или птичье месо, ориз с стафиди, пудинг, сладък ориз, салата от лахна и различни зеленчуци и, разбира се, много вино и крепки напитки. Финалите е разнообразие от пироги, вид пай с различни пълнежи, които не бива да се припускат. На върха, където седят булката и младоженица, всеки гост има своя собствената чаша. В долния край, където нещата са особено шумни и оживени, бутилката с ракия или каната с вино се предава от уста на уста. Учелките тук не са необходими. Няма речи, рецитации или други изпълнения, но музикантите, някои цигулари, тромпетисти и барабанисти осигуряват добра атмосфера. Пудър храним. Големият съндък с чииза се носи в дома на младата пара. Това е един от акцентите на фестивала. Това се случва с голяма помпозност. Начало на шествието, в първата карета са булката и жениха, от другата следва съндъкът с зестрата с чииз, а в следващата карета следват кумовите и шаферката. Това се продължава по всички улици на селото, дето няма да достигне на зяпачи по въртици, по джамовите въртици и вратниците. Подарката съндъкът с чииза най-накрай беше доставен
слетовала биколка, часто имаше состязання или надбягвання среди младите мъже, които развълнувани от алкохол и заслеплени от амбицията си, оставиха конете да припускат по улиците с главоломна скорост. Гордият победител беше отпразнуван от всички. За вечеря имаше прасе шоколяда, паніця с бахор і овчів сірене, киселі крастойці, патлачані, пивнені пепері, киселі дині і за фінал сладко. Гостите се прибіреха кисно і неохотно. Меджените місяця бяха не познаться. Младата жена си, котра беше да се установи в семейството на съпруга си. По патриархален начин свекървата определили работата, която трябваше да прави снахата. Те бяха щастливі, че имат нов работник. Често седял по дерготине, когато децата, които са пристигнали това време, пораснали малко, а бабиците и дядовците са устарели и станали немощни. Нашите младоженци са можели да помислят за работа и за жизнь по свой собствен независим начин. Със сигурност много самоконтрол и готовност за жертви са били част от ежедневието в такъв брак. Но като правило, младите хора са били послушни и трудолюбиви, не изискващи и доволни, а следователно щастливи. Факт, че немски гости също многократно ги викали на подобни семейни тържества на чужденците, може да се разглежда като доказателство, че сме знали как да се разбираме добре с чужденците там, и че когато немците са били приселени през 1940 години, се проливали горчиви сълзи за тях. В пам'ять на всичките безрабските немци, които са били приселени, нашите съседи, и на всичките репресовани камчийци по-късно, и на всичките сега живеещите камчийци ви поздравлявам с Свята Троица. И помните, че утре за нашите предци беше това самый пети понеделник, брачен базар, и каква била атмосфера интересна и весела, и тава информация беше за меня первия път чута и прочетена. И съм рада, като ви ще чуете това, мисля, че това трябва да се съхрани в устната творчесть, в народну творчість, в такий від. Ако знаєте і чухте у своїй предці, чи това правда, і ти біло і на 1940 година, то пишіть і давайте своє обратно свирска. Честита Троїця. Честита 195 годишнина на нашій Камчик. Ура! Всем вітаннячка і привіт!